Тук сме до саркофага в могилата, наречена Светицата. Тук върху този камък бе намерена златната маска. И насам останалите инвентари от погребението. В момента тук се извършват строителни работи, които вече са към приключване. Първата църква се служата е така. Направо върху нея. Ето и групата, която беше така добра да напревози до тук. А това е Димова могила. До преди месеци 20 дни. Калето над Кръм. И на третия хълм от лявата страна на реката, ето там е градището. Доста голям обект запазен. Снимат бай добри. На фона на планината. Този хълм има средновековна крепост. Римски мат минава покрай него. Евентуално е било станция римска и има находки от тракийско време още. А мегалитен изкоп е последната работа от експедиция Темп. Обемна. По аналогия да се намери в центъра на могилата, ако има гробница, както е на голямата косматка. Веско и Боги се включиха в екипа. Издирваш къщата от тъканта. От огън. От пожара, да. Да, майче е по-добре така. Да. Добре. Айде, всичко хубаво. Добре. Айде всички. Тук се е стигало трудно, нали, само определени хора от висшата тракийска аристокрация с коне. Разбира се, не е имало такива пътища, естествено, че е имало гори много. И така, това е било да се, като да се премине някакво ценностно изпитание. А монолита, от който не е от няколко камъка, дето е издълбан. Значи един камък е камерата и отгоре един камък е капака. Така. Този монолит тук ли си е бил? Този монолит е донесен от някъде. Но ако не си извънземните, не знаем и как са го донесли. Не, нищо не знаем. Този тунаж. Нищо не знаем. Даже той някъде друга да е дълбан, не е дълбан тук, защото обикновено, когато на място са...